Здравейте, приятели! Днес съм на река Темза в квартал Твикенхам в Лондон. Искам да ви запозная с 3 идиома, които са свързани с вода. Вие ще кажете на български как са съответствията. Първият идиом е to be in the same boat. Например, we are all in the same boat. We need to finish the project by Friday. Ние сме в една и съща лодка и трябва да приключим проекта до петък. Вторият идиом е to go with the flow. It means to accept things as they happen without trying to control them. For example, when you are on holiday, it's best to go with the flow and not plan every minute, or at least try. Може би на български казваме да се движа, да се пусна по течението, to go with the flow. И третия идиом е it's a drop in the ocean. На български казваме, че това е капка в морето. For example, donating 5 pounds is so helpful, but it's just a drop in the ocean compared to what's needed to fix the problem. A drop in the ocean. Нека да повторим още веднъж. Това са идиоми, които англичаните използват и можете вие успешно също така да употребявате. To be in the same boat. Да бъдем когато сме в една и съща трудна ситуация се намираме. To go with the flow. Да се пусне под течението. И drop in the ocean. Капка в морето. Чао от мен за сега.